и специален приятел на врачанската публика и врачанските журналисти, който вчера показа на пресконференцията, че тук се чувства като у дома си. Готови ли сте да посрещнете както подобава Сергей Рабченко? На тази среща от 8 рунда до 3 минути за вечерта е лекта средна категория Жан-Робер Рене. И вот так, может, немножко тактически такой, немножко не так просто вышло. Соперник был очень жестко, тяжелые руки у него были. Ну, от Беларус с професионален екип от 25 победи, от които 18 с нокаут и една единствена загуба. Боксера с тегло 70 кг и 900 грама. In the red corner, wearing white trunks from Belarus, with professional record of 25 wins and 18 with knockout. Моля, посрещнете Сергей Рабченко! Другият възпитаник на Рики Хатън, дами и господа, Сергей Рабченко. Елиминационна среща за европейската титул на Европейския боксов съюз между Сергей Рабченко и Валтер Калво от Аржентина. Професионален актив от 11 победи и 6 загуби. Боксера с тегло 72 кг. In the blue corner, wearing white and orange trunks from Argentina with a professional record of 11 wins and 6 losses. Please welcome the boxer with a weight of 72 kilograms. Моля, посрещнете Уолтер Калво Ел Торито! И така, Сергей Рабченко срещу Уолтер Калво от Аржентина. Сергей Рабченко, роден в Беларус през 1986 година на 29 години. Много силен боксьор. 25 победи и една загуба. 18 победи с нокаут за Рабченко. Неговият съперник Уолтер Освалдо Калво, на 37 години, от Аржентина, живее в Буенос Айрес. Известен е като Ел Торито, което значи бикчето. Сергей Рабченко, макар и на 29 години, е един много опитен боксьор. В аматьорската си кариера има 238 мача, от които 217 победи. Първи рунд. Начало на първи рунд. Сергей Рабченко започва да напипва дистанцията. Уолтер Калво е латиноамериканския шампион на WPC. Също така интерконтинентален шампион на WPC. Сергей Рабченко има една единствена загуба от Антони Мъндин. Един много сериозен боксьор от Австралия. През 2014 година загуби той. Това беше неговия последен матч, в който той загуби сребърния пояс на WBC. И по този начин той беше преотстъпил, преди това беше отстъпил своята европейска титул на Европейския боксов съюз.
И така сега това е елиминационен матч за титлата на Европейския боксов съюз. Сега добър оверхенд на Уолтер Калво. Аржентинецът атакува. Доста опитен е той. Има 11 победи и 6 загуби. Нито една загуба с нокаут. 7 победи с нокаут има той. Има голяма академия в Буенос Айрес. Уолтер. На 37 години е. Има доста млади боксьори в неговата академия, но той все още не е готов да предаде щафетата. Все още се боксира. Рабченко, трениран от Рики Хатън. Разказах ви по-рано за него. Един от най-добрите британски боксьори за всички времена. Неколкократен световен шампион е Рики Хатън. Разузнавателен е този първи рунд. Нанесе няколко добри удари Рабченко, който е известен с тежките си удари, но опитният аржентинец до момента се държи много стабилно. Виждате, минава под ударите на Рабченко. Не отстъпва. Край на този първи рунд. Леко преимущество за Сергей Рабченко. Готови сме за началото на втория рунд. Уолтер Калво срещу Сергей Рабченко. Начало на втори рунд. Рабченко е промотиран от Хатън Promotions. Също така негов треньор е Рики Хатън. Негов треньор и менеджер. Премерена е играта на Рабченко. Не бърза той. Сменя гарда сега. Още не е пуснал в действие най-силните си удари Сергей Рабченко. Принуден е да отстъпва Калво. Респектиране от силата на Рабченко. Загуби последната си среща Рабченко. Сега е твърдо решен да запише победа, с която да се върне в играта за европейската титла. Както ви споменах, загуби от Антони Мънден, който е много сериозен боксьор и притежава победа над един от най-силните американски боксьори, Шейн Моузли. Макар че той успя да победи Моузли в шестия рунд с TKO, всъщност Моузли не излезе за седмия рунд поради спазми в гърба, но въпреки това, това е много престижна победа за австралиецът. След това той победи Рабченко в една много
оспорвана среща с 2-1 съдийски гласа. Много хора смятаха, че Рабченко спечели тази среща. В крайна сметка победата бе дадена на австралиеца. Рабченко обаче за него това бе първа загуба на професионалния ринг. Личи си, че е твърдо решен да се върне на победния път. Доминира до момента тази среща. Оставя сега Валтер Калво да атакува. Добри удари на аржентинеца сега. Той е доста по-възрастен. Цели 8 години. На 37 години е, макар че Владимир Кличко каза, че се чувства по-добре от всякога на 39 годишна възраст. При всеки човек различно се отразява възрастта. Много зависи и това кой колко бой, колко амортизация е понесъл през кариерата си. Владимир Кличко е един боксер, който изключително малко е удрен в своите мачове и по този начин само позволява да има така дълга и успешна кариера. Защото той на практика почти не е понасял сериозни травми. Сериозни удари. Сергей Рабченко също от Беларус. Започва сега начало на третия рунд. Добре играе с лявата. Минава под лявата Калво и нанася добър десен оверхенд. Прякорът на Рабченко е Рабчен КО, което значи нокаут, съкращение за нокаут. Добър десен сега на Рабченко. Продължава да диктува темпото този трети рунд. Добри удари, но добре се държи аржентинеца до момента. Доста бой отнася. Постоянно сменя гарда си Сергей Рабченко. Ту нормален, ту обратен. Обърква малко Калво, който е опитен боксер, но се е готвил за един стил. Рабченко не бърза с ударите си, премерени атаки. Виждате, икономична игра. Дебне да хване опонент си в крачка и тогава да нанесе силен удар Сергей Рабченко. Виждате, някои от неговите удари само маркира, други пък са много силни. Търкат сега ляв-прав. Спокойно изглеждаше неговите треньори.
Доминира си срещата до момента. Последни 10 секунди. Доста от ударите му обаче не са чисти. Аржентинецът успява да спре почти всичко. Виждаме някои от най-добрите моменти в третия рунд. Повечето от страна на Рабченко. Начало на четвърти рунд. Сега Калво притиска Рабченко, избутва го, предупреден от съдията да не бута. Нанася оверхенд, блокиран от Рабченко. Много е спокоен Рабченко в тази среща, нещо нетипично за него. Много премерен, няма ги тези необмислени атаки. Взима си срещата по точки до момента убедително. Доминира ветеранът от Аржентина, който по-рано днес даде интервю и каза, че ще даде най-доброто от себе си. Каза, че винаги обича да се възползва от такива възможности да се боксира срещу силни противници като Рабченко. Обича такива тестове. Виждаме, че до момента добре се държи, не отстъпва. По-активен е в този четвърти рунд аржентинецът. Треньорът на Калво хвърля кърпата и това е краят на тази среща. Странно решение, не понасяше чак толкова тежки удари Калво, много добре се държеше на ринга. Странно решение на треньора му. Публиката се наслаждаваше на този матч, но все пак той е негов треньор и по-добре може би преценява ситуацията. Преценива, че няма нужда неговият състезател да понася повече бой и реши да спре срещата. Победа за възпитаника на Рики Хатън, Сергей Рабченко. Рики Хатън е един много възпитан човек, много уважителен човек. Снима се с всички фенове, които поискаха, за разлика от повечето англичани, доста любезен. Никаква надменност, скромен и любезен човек Рики Хатън, един истински шампион.
нокаут е Сергей Рабченко. Победа на Сергей Рабченко с технически нокаут. Хубава среща направиха двамата. Един от най-силните аржентински боксьори, Валтер Калво.